че Дайте на Марта. това е момента, в който трябва да се е доста друга седмица да сме. Трябва да сме доста вземани. Я пари толкова. Право е. Що там прави деца? Бал, чувате, да се някаква флотка. Али, спомняш ли, когато подизахте, може да има очи на ведърка да го не му е. Да, като се аварам, ти бе, са фардая, майка му да е бай, какво става? Бъри сега тук, къде ще обяснявам. Бъри, а това ли ще ти били? Добре, беше. Сито ми е трябва. А, по-малко. Варно, така че ти е тръгва съм. Лъзга няма проблеми, аз не мога, брат. Не мога, аз Айде, като да държите камъните, брат. Вижте, бе. А не, или не мога. Ета, брат, ета, ще се вирус, като се какво ще да оправите да ви кажа. Няма време направо вече, мири е спана, няма време.